отиваме Търново утра. Прогнози за Търново утра за големата масовка тази година. Ивентът става все по-голям и все по-голям. Общо колездачи на старта 550 човека. После ще играме на късто. Погледни, братчето ми. 426 човека. Страшна масовка. Аз си обичам фрагове. И на дългото има, признавам си, 140 човека. Доста си е. И се е посъбрал тук практически почти целия елит. Тази година ще има така... Засилва си конкуренцията. Младите нинджи тази година според мен ще доминират. И ще видим сблъсъка на двата отбора. Какъв Витоша, бившия коп. И велорапторите. Копаджиите, младите нинджи вече са на много сериозно ниво. Тримата им най-добри са в дългото. Викторчо, който доминира напоследък, който играе повече на къси тезани, там е много ударен, много техничен. Емо Стойнев е в много добро състояние в момента. Много е близо до Викторчо и има по-добър опит от него. И другия младеж, Борислав, той миналата година спечели Тюр де Франса в Велинграда. Много, много равновесене, което е много интересно за неговата възраст. За това състезание аз залагам за него. Интерес на истината, защото Търново е малко по-равничко. Баир не е много технично. Трябва да видим от велорапторите. Богдан Стойчев е в много добро състояние. Цецко не знам колко е въртел, нали? Той си е машина от всекъде. И на него това трасе му пасва. Би трябвало Цецко да е в по-добре от Богдан тук. Но пък двамата на какво ниво са спрямо какъв Витоша. Точно взето залагам първи да е Борислав. А втори залагам да е Виктор. Трети да е Цецко. Сега бих сложил и Емо в тройката. Защото има много опит. Но тук се очертава сблъсък между двата отбора Велораптор и какъв Витоша. И съм сигурен, че ще има отборни тактики. И Емо като шефче и като треньор, съм убеден, че се раздаде за отбора. Затова не съм сигурен, че и жертвал някакви неща, за да е на по-предно класиране той. Там ще даде път на малките с идеята да бият Велорапторите. Велорапторите дали ще успеят да се противопоставят, ще видим. Толкова за дългото. Тук има 45. Бойко се завръща тази година. Гледам, че е почна да върти. Мишо Иванов, миналото година много дръпна, много солиден. Близо е до Калин. Даже сега беше на хихцото, но нещо е станало и не стартира. Чичо Илия Балканов, както винаги върти, е стабилен. Тук видях двамата димитровци. Те 100 човека са Димитър Димитров, но Троф един е от Сливен Борок, а другия е от мисля, че беше Димитровград. Протос тази година има отбора. Много са близки. Иван Гръблев е на лъвско сърце миналата година. Но тук на чисто МТБ сигурно ще е близо до другите момчета. Не мисля, че мога да им се противопостави. Не знам защо го няма Калин. Затруднявам се малко, но бих служил Димитър от Борокса на първо место. Мишо Иванов на второ место и Чичо Илия на трето место. Бойко не мисля, че е в топ състояние в момента, ще си покаже. Тиваме на късто. Страшно много фрагове. И там ще има доминация на моите нинджи. Сигурен съм, като тук Рости Костадинов, велорапторите. Рости мисля, че ще победи на късто. На второ место ще служа Михаил Костадинов. И на трето Данил Иванов. Двете млади нинджи на какъв Витоша. Миналото година беха около мене. Но то е ясно, че в тази възраст много се дърпа и както очаквах, дръпнали са. И нямам прек противопоставяне, но просто личи си там по сегментите в страта на хихцото, че нинджите са по-добре са от мене, така че нали, въобще не го коментирам това. Вече е време да има отделна категория за млади келеши, такова голямо събитие. Ама организаторите си знаят. Иначе имам много други момчета, дето са. Брой ги около 10 са по-добрите от мене, така че на мене целта ще ми е топ 10. Ако закачим, ще ми виси така на косане. Там ще се целиме и да общо взето да видим какви са ми спатиите за сезона. За мен най-важно е да съм в по-добро състояние от миналото година. Това ми е топ приоритета и това ще ме държи на дъха. От там насетне вече кой е по-добър от мене, си е за него сметка жив и здрав, те са нещо не мога направя. Най-важно е аз да съм по-добре. Имам очакванията, че трябва да съм по-добре, но още нямам доказателства. 45-ците също ще стане гонка. Там са по-събрани според мен дъртаците. И Цитозлато, дето спечели Коул Кроса, мисля тази година е с меко колело вече и него ще го служа на първо место.
Петър Авуски някъде го видях. Лозов е тук. Добре, и Лозов да видим как, как е. Лозов да. Може и Лозов да е. Първи да ви кажа. Абе, 45-те да се готват за година. До година влизам в техните категории. Фъндът си не да раздавам. Айде. Събота до състезанието.